аз съм свирал пред може би 200 или 300 милиона, защото съм изнасял два концерта на Ойрт, един от София, един от Пилзен, които бяха предавани директно в 12 страни. Представи, избравите ги. Както и концерта ми с радиооркестъра Грик, с, когато имахме турне във Франция, големия аудиториум на Френското радио, мене на Франс Мюзик ми казаха, че аудиторията е от 17 милиона. Как си представяте тия работи? Вие знаете ли каква нервна система и каква подготовка трябва да има човек? Ние свирим с мускули, с психика, естествено, и с сърце и емоция, но има и един баланс на рационалното и емоционалното, което ние трябва да постигнем, но трябва да доминираме и тези мускулни рефлекси, които аз би ги нарекал, това са нашите изразни средства, с които ние боравиме, изваждайки тези някой път дори вълшебни звуци. Имам някои концерти, в които чувствах, че съм откъснат от земята. Тоест, изпаднах в безтегловност. Няма да повярвате, един от тези концерти е в Мексико. По време на турнето ми в Софийска фокуна. Другия ми концерт беше в Кардиф, в Англия, Уелс, където свирих Рахманинов. Повярвайте ми, изпадаш в такова състояние, в което забравяш, че има инструмент, забравяш, че има оркестър, забравяш, че има диригент, забравяш, че има публика, и само музицираш. Това са много редки, това са наистина редки вдъхновения, божествени моменти, които не винаги ги има човек. Изпълнител. Вие не можете да си представите какво е човек да се бори с слаб оркестър и слаб диригент. Това е непоносима битка. Непоносимо. Обаче аз се не гърбам с тази задача. А не можете да си представите какво удовлетворение човек да свири с голям диригент. Има някои хора, диригенти, с които трябва да репетираш дори сам пиано и диригент, пиано и диригент. Да не говорим с оркестъра колко репетиции. Има диригенти, с които не, само като се погледнеш, всичко е наред. Фантастичният диригент за ансамблово свиране е Васил Стефанов. Беше Васил Стефанов. Той беше наистина изключителен, голям диригент. Ние загубихме една
неповторима плеяда от гениални. Не прекалявам, като казвам, не превеличавам и така гениални. Това бяха наистина забележителни музиканти. Не знам дали това поколение се повтори. Ние имаме огромна загуба. Това е Константин Илиев, Добрин Петков, Васил Стефанов, Димитър Манолов, Емил Чакъров, Александър Владигеров, Иван Вълпе, Иван Маринов. Това са много... Всичките един до друг мастити. Емил Главанаков, главният диригент на Варненска филхармония, забележителен музикант.